Прагът на парламента се оказа висок за Изправи се, мутри вън, които се спънаха в него заради вътрешни противоречия. Ден след публичния скандал в коалицията, участниците в него размислиха. След изборна умора и повече нерви, мисля, че липса на добра комуникация. Тези, които се надяват много да се радват на неразбирателство вътре в коалицията, ще трябва да изчакат. Това е малко липса на комуникация, която в момента, след като днеска са ясни мандатите, ясни са кои са народните представители, коя ще е парламентарната група, това ще бъде изчистено. Мисля, че малко беше преекспонирано цялото нещо. Макар и далеч от страстите, доскорошният партньор в протестната формация Велислав Минеков също вижда смисъл в запазване на сегашната коалиция. Не трябва да има разцепление. Надявам се, че няма да има. Надявам се, че няма да има смелчаци, които ще пожелаят да се продадат. Въпреки, че сме виждали многократно такива, тези хора ще бъдат презряни. На пръв поглед изчистен, поводът за разцеплението обаче остава. Да бъде или да не бъде приета подкрепата на ГЕРБ и БСП при евентуално бъдещо управление. ГЕРБ и ДПС в абсолютно никакъв случай. Подкрепата на БСП трябва да бъде дискутирана. Нека бъдем реалисти. Можем да бъдем мечтатели, разбира се, и да лъжем хората дълго. Моето обращение по-скоро е към тези с тънките сметки. Не ги правете. Попитайте Чърчил колко му е било приятно да бъде със Сталин. Ако аз съм Чърчил, а ГЕРБ е Хитлер. Нататък може да го продължите сами. А според професор Минеков, приемане на подадената ръка от ГЕРБ би имало обратен ефект. Когато ламята лежи ранена, е добре да се приключи изобщо с нея, а не да чакаме нейното оздравяване.